Ако все още отваряте консерва така или пък така, ако често ви се случва това и инцидентите в кухнята нямат край, гледайте внимателно. Представяме ви за първи път в България One Touch Can Opener – автоматична отварачка за консерви. Ето как работи. Поставете отварачката върху консервата, натиснете и задръжте бутона и консервата се отваря за секунди. Лесно, бързо, без опасност от нараняване. За разлика от ръчните отварачки, които режат капака и оставят опасни ръбове, One Touch Can Opener е с уникален патентован дизайн на рязане. Проведохме тест. Капака, отворен с ръчна отварачка, веднага спука балона. А този отворен с One Touch Can Opener е толкова гладък, че по балона няма дори дръскотина. Отваря големи, малки, високи и ниски консерви съвсем сама. Преди да се закупя One Touch Can Opener, отварянето на консерви беше голямо предизвикателство. Откакто използвам тази невероятна автоматична отварачка, съм изключително благодарна, че вече без всякакво усилие, само с едно докосване на бутона, отварям без проблем всякакъв вид консерви. Магнитната система не позволява на капака на консервата да потъне и така ръцете ви остават чисти. Дори да не я използвам всеки ден, ми е от изключителна помощ винаги, когато ми потрябва. За мен този уред е полезен и необходим и никога повече не бих използвала ръчна отварачка. Старата ви ръчна отварачка е неудобна, хлъзга се, не захваща добре? Решението е One Touch Can Opener – първата в света автоматична отварачка за консерви. Този революционен уред е с награда за най-добро изобретение на 21 век и с интернационална награда за отличен дизайн. И тъй като One Touch Can Opener е за първи път на българския пазар, вие предлагаме и на изключителна цена. Обадете се сега на телефон 02-491-2222. Поръчайте One Touch Can Opener – автоматична отварачка за консерви и вземете безплатно комплект батерии.